Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате на електронната поща. Кристиан Любенов пита, ще се завърне ли най-познатия звук на Формула 1, именно този на V10 от едно време. В крайна сметка, мисля си, че не, няма да се завърне нито звука на V10, нито на V8, нито на V12. Подробно писахме в някои последните ни броеве за това как точно вече се очертава развитието на задвижващите системи на двигателите в Формула 1 в близка и по-далечна перспектива. Вероятно ще се отиде и към още по-малки двигатели. Сега ще имат звук по-висок, вероятно, от този, който има в момента, но той няма да е това гърлен обучение на онези силни машини от миналото. Формулата се променя, но променя се света, всичко се адаптира. Интересно е какви наистина ще бъдат децибелите, които се планира да има при автомобилите от Формула 1 в бъдеще време. Онази наслада, която изпитваха огромна част от почитателите на спорта, не мисля, че ще се върне в света, в който живеем. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.